Здравейте, уважаеми телевизионни зрители, добра стига, приятели! Обръщам ви особено внимание на тези от южния край, от перлата на юга Петрич, че през Благоевград, Перник, София до Варна започват минути за култура на телевизия Черно море. Имам особен поглед днес, една среща, която, не знам, беше режисирана много отдавна, но се разминах с премиерата на книгите и във Варна. Но този път не се разминах, когато представи своята нова книга, всъщност първия роман. За какво и да реч, първо ще започна поетично, защото ще разберете защо. Ако мъж бях родена, първо бихме се сбили, после с раните щяхме да поседнем, да пием. До съмнем приятели, да се борим с годините, да пораснат децата, облеят жените ни, да изплачем над чашата пред приятел сълзите си, да говорим за вярата, да изпеем мечтите си. А сега да ми кажеш аз какво да направя. Ни приятел с мъжете, ни жена ще ти ставам, ни роман да подкараме, че отдавна те зная. Я кажи ми на здраве и да почнем от края. Ах, тази Мария Лалева. Как можа? Добре, да започнем от края. Ако края романа, като се намира пред мен, топъл живот в скалите, ще те върне след това към началото, което е там някъде в Благоевград, по поречието на Струма. И така, знам, че животът в скалите не се е пръкнал от раз и че в основата е една провокация на сина ти. Знам, че Георги Тошев много разпалено, въдушевено говори, а той не говори случайно, ако някой не го е впечатлил. И така, за начало, в края говориме за началото на този роман. Първи в кариерата ти. Пред къщата на Досио Досев, на скалите, в Созопол, знаеш, вървиш по кълдъръма, минаваш покрай хотела на художниците, има един празен паркинг, един зид, април месец. Сина ми е на 5 годинки, Досио седи и си пие ракия с някакъв негов приятел в пластмасова чашка. Малкият изтърчава от към паркинга, точно от към скалите и вика: мамо, мамо, скалите природа ли са? Викам: природа са. А след като Бог е създал природата, значи той ли е създал скалите? Аз съответно, като ми зададат такъв въпрос, нали, леко замлъквам, те нещо си говорили в детската градина. Досио ме вади от ситуация и започва, вика: сега, да, ела да ти обясни, и започват да си говорят. Затова нещо аз правя един малък разказ, кратък, с диалози, които къде е измислени, къде е подочути и така нататък. И всичко тръгна от там. Пуснах аз два цитата в Фейсбук от диалозите между малкия и измисления вече герой. Оттам настъпи тиха истерия, някакви вълна от споделяния. И викам: аз нещо напипах. Какво напипах? Обиме, не знам. И още не мога да разбера, но явно е имало нещо. Реших да го разширя, започнах да го правя, да вкарвам нови герои, да си измисля този, с който той пиеше. Даже оня ден му подарих книгата на Досио. Викам: ти тази среща ня помниш, обаче ето ти го, един живот скалите се роди. Погледна ме въпросително. Вика: на тебе ли търсих аз хотел преди тук една година, дет не можах да те настана в стария град? Викам: на мене, обаче аз си го написах в новия град и в Балчик. И така. А ти ли ти помагли през това време? Изключително. Да, той е зарежда този роман с изключителни умозрения, такива от малък, като например: мамо, не е необходимо да целуваш всички жаби, има и обикновени, които колкото и да ги целуваш, няма се превърнат в принц. Аз какво ще обясняваш този голям интернет в интернет пространството? Дали тази самота, която ни гони непрекъснато и търсим отдушника с човек, когато не познаваме, а просто е изписан там някъде? Не знам. Знаеш, и на мене това ми е много чудно, но хората казват, че откриват отговорите в тези кратки диалози, сентенции, почти като притчи. Като, нали, изключително популярното станало, че да подариш залез на жена, обещание и любов. Това е Михаил, този стар коцкар и пияница, ще прочетеш в книгата, който абсолютно доброволно се отказва от славата, от шумния живот и отива да живее точно там, за да поговори със себе си и морето, да му даде тая тишина, която хем да си зададе отговорите, хем да си чуе отговорите, ако ги намери.
и се потопява в алкохол, докато не се появява тази красива млада жена, която е нелечимо болна, и едно дете, което го проставя пред дилемата, аз ще продължи ли да бъда алкохолик или ще отгледам това дете. Всичко това е на базата на твои впечатления, на твои изживяни моменти, безсънни нощи и дни. На много неща аз живея страшно любопитна към света. Разбираш, създавам впечатление на шумен и приказлив човек, а всъщност съм се научила да живея на две писти. Първо, барбора много, наблюдавам обаче само да ти кажа всичко, което става наоколо. Движение, какво е времето навънка, как мигаш с очи, утре мога да те нарисувам. Гледам и попивам всичко. И след това някъде го складирам. И когато дойде мига да създам героя, те героите са много нахални. Понякога ти си мислиш, че той трябва да се разплаче и нещо да каже, докато той разказва един мръсен вид. И най-неочаквано става смешно и ти му даваш тая свобода, защото иначе нито аз ще му повярвам като автор, нито ти утре като читател ще му повярваш. Те си имат физиономия. Да, но аз съм убеден, че тази твоя лудост, този авантюризъм, тези щуротии, ти и да искаш и да не искаш, ги обличаш от себе си в героите. Бъдеше ли е жена или мъж? Да. Голяма част от тези герои са твоите характери, твоя нрав, твоята сетивност. Не можеш да го отречеш. И моята, но трябва да ти кажа, че е като пластелин. Нещо, което съм чула и съм решила, че ще отива примерно на Михаил, като герой, го пришивам на него. Като штрих, като поведение. Нещо, което съм видяла, примерно в жена, мога да го препиша на мъж. Ако е казано, имам една арменка Луиза, между другото много ми са шарени героите. Арменка, турчин, един впиянчен български актьор и баба ти Настасия, която е пристигала от Гевгели и говори на македонски диалект, вече с побългарени в Благоевград. А моята баба е преселничка след Първата световна война от Гевгели и те, цялата махала говореха припявайки в този диалект. Има една мелодия, която аз като поет съм безнадежно влюбена в начина, по който те говореха вече с български думи. Чувай, елай, оданат и ето такива неща, които не можех. Като почнеш да пиша баба Настасия и тази жена, все едно я виждах до мен и започваше да говори и да припява и да нарежда. Цялата мъдрост съм ми дала в тая книга. В момента правиш национално турне. Какви са ти впечатлението от срещата с читателите, които някои са чели в интернет пространството, откази от нея, други още не са прочели, но името Мария Лалева плува в пространството. Очакваха ли тази среща с нетърпение и как се огледа ти в нея? Градовете, през които си минала. Аз съм изключително късметлик. Аз съм изключително благодарна. Ако има съдба, Бог там да знае, че точно в този миг всеки ден му благодаря. Да си толкова обичам, колкото съм аз тези две седмици. Да идват хора само за да те погледнат. Те ме чувстват близка, без да ме познават. Вчера ще ти кажа един случай, който няма да кажа името на момичето, което ме изчака след срещата. 2 часа подписвах. Имаше 180 човека в Бургас. И тя каза, искам да ми се подпишете на точно конкретна страница. Аз погледнах, за да видя, викам, искам да видя защо точно на тази страница и разбрах защо. Това момиче имало нещо много лично. И аз застанах срещу нея и си признах, слушай, това и аз съм го изживяла. И това наистина е автобиографична част. Абсолютно едно към едно. Изчаква срещата, идва, разплаква се пред мен и каза, добре, ти как се справи с това, че аз не мога? Искам да ми кажеш как. И в тоя миг разбрах каква отговорност лежи на плещите на един автор, който е решил да издаде роман, да сподели нещо много съкровено със себе си. Не, че всички очакват рецепта, но отговорността е да не лъжеш. Не можеш да излъжеш, нямаш право да излъжеш този миг. И аз застанах и казах това, което мисля и как аз съм се справил. Аз знам колко е важно, като пишеш нещо, което се оглежда твоята душа, твоята натрупаност, читателите да открият себе си.
там някъде. Ти не си го писал за тях. Да, но те в един момент се препознават и това ти изпълва с задоволство, че наистина си стрелял в точката. Бил си честен, откровен и заради това хората се оглеждат в него. Точно. Точно това е, това е голямата отговорност. Защото аз обяснявам, че им, днес в интервюто го казах, има книги, които пишеш за да се споделяш. И има книги, които пишеш за да те видят. Аз се споделям с тях. Това е диалог. Аз не твърда, че съм права в този роман. За всички теми, по които съм говорила. Но мога да претендирам, че дори и да съм сбъркала, дори и след 3 години да кажа, аз го написах, но сега съм се променила и не мисля така. В този миг съм била на 100% убедена в това, което пиша. Това означава ли, че като се връщаш назад към първите стихове, към първите твои откровения на Белия лист, има моменти, в които съжаляваш, че това си позволила да го напишеш, че това те разголва и те уязвява по някакъв начин? Или когато пишеш нещата, има някаква доза компромис, за да можеш да преодолееш някаква твоя съпротива и така да тръгнат нещата от живота към читателите? Не. Никога не съжалявам за нещо, което съм написала. Искам да го редактирам. В смисъл, че винаги искаш нещо да промениш, да го напишеш по-хубаво. Но това, че в този миг така си изплеснал душата си на листа, че си я разголил, никога не мога да съжалявам, защото аз не знам как се живее по друг начин. Нито как се пише по друг начин. Защото иначе става занаят. То има известна доза занаят. Но ако изгубиш тая нишка, ако решиш, че в едно стихотворение ти си по-важния от думите и че всъщност ти ги владееш, а не теб, наистина започваш да минаваш една граница на честност и егото започва да става по-голямо от творчеството. Но ти внушаваш още нещо, което е много важно, че единственото спасение е в любовта. Просто любов. Любов, но не е любовта в смисъл, в който ние човеците влагаме и кажем любов, Гошо е влюбен в Иванка. А това е любовна връзка. Има приятелска връзка, има дружеска връзка. Всякакви... Ние бъркаме любов и връзка. Любовта е принцип. Любовта е отношение, любовта е философия. Аз те обичам, просто защото ти си човешко същество. Аз обичам тази сграда, Тведървел, това море, този човек, който ме снима, това е нагласа към света. То не е, другото е взаимоотношение. Любовта е отношение, нагласа, избор. Затова как ще се отнесеш. И затова казвам, че любовта е единствения правилен отговор по това небе. Защото каквото и да правиш, ако твоя избор е отношението любов към хората, към книгата, към себе си, ти вече имаш философия на живота. Любовта беше, която не може. Научили сме се да имитираме много успешно. Ние сме се научили да я заместваме. Аз вчера се смяха с глас тези хора, защото казах, вижте, те, които не сте чели книгата. Нали, ако си мислите, че аз така с един орел се движа, напротив, изключителна сеч по брачната институция, която е през няколко от героите. И се не можах да докажа, че тя е нещо добро. Нали. Те се карат се, нали, но ето това е всичко, което ограничава човешката свобода. Всичко, което те докарва до границата компромиса да се превърне в война със себе си. До степен, в която душата ти има един избор, а ти поради 10 000 чужди модела в главата си, които си приел за свой, продължаваш да водиш с един самоунищожителен живот в името на дълг, отговорност, правила, какво ще кажат хората и какво казаха хората накрая, нали? Човек се разболе и умре. Както би казала баба Анастасия, на чист македонски ти го казвам. Добре, тази книга излиза под организацията на Киномания. Това означава ли, че в момента се... Книгомания е издателството. Така. Да. Това означава ли, че вече е обект на режисьорско виждане и по него трябва да пишеш сценарий? На
Да, сценария ще го пиша до година. Искаме да оберем малко нещата, малко да ги префасонираме. Друг финал вече замислям, но мислим, тая книга бе, тя просто е създадена да се филмира. Малко по-монотонна ще бъде с не така действие, затова трябва да го натегнем в определени моменти. Това е операторски и режисьорски филм. Ако ще, там ще е много тежка историята, с много картина. Имаме мистика, имаме предвид, имаме така герои, които ще ги даваме с 20 години разлика, тежък грим. Мислила съм го вече. По-лесно ми е, като съм направила един филм, да мисля в хипотезата за сценарий. Този ще е предизвикателство и по-добре е да го пише някой заедно с мен, за да има с кой се карам, нали, като почне да ми реже такива, много съм ревнива. Затова не бива да си пише човек сам сценария по книгата. Добре, ако сега трябва да коригираш сценария си на Дама сцена, аз не съм го очаквах с много голямо нетърпение, рекламата беше убийствена и когато отидох с много голяма кошница, да, но не успях да я препълна така, както очаквах. Исках още нещо да се случи, не знам какво. Ти, като сценарист на този филм, ако сега имаш възможност да го пипнеш отново и да направиш нова версия на този филм, който, нали, намираш отговори на много въпроси. Искам да ти кажа, че Дама сцена е емоционален филм. Това не е филм, който може да сега нищо няма да пипне. И ще ти обясня защо. Защото Дама сцена трябваше да бъде една много тежка и дълга история, разказана през приказка и притча, защото иначе ще се превърне в един ужасно тъп документален филм. Как едно момченце е расло, преборило се с един змей, с втори змей, с трети змей и накрая Венсеремус то победил. Yeah. Значи, хронологично разказано, този филм без да вплетеш, без да плетеш мечта, без да я създадеш нарочно, без да я покажеш като образ, без да покажеш много красота, без да има вътрешен монолог и глас зад кадър, без да имаш приказка, този филм ще прилича наистина на аз и ти си дигаме камерата, един човек започва да разказва една история. И едни умозрения, и едно... Не. Тази разпокъсаност със страхотната музика на Румен Бладжиев, който просто малкият син, за мене беше, може да бъде, може би, една идея по-кратък. Но нищо повече като замисъл, послание, аз като сценарист, така бях започнал и така завърши филма. С един човек, който идва в розите, един човек, който си отива с това, което е разбрал, живеейки между тях, учех се аз да живея и да умирам точно от розите. И те като нас, хората, трудно идват на тази земя. И те като нас, кратко цъфтят и тъкмо цъфнат. И ние хората започнем да ги късаме, мачкаме, тикаме ви ги в едни казани, охлаждаме ги и стискваме ги. А не постъпваме ли така и с хората? А те, розите, милите, не само ни прощават това издевателство, ами ни дават най-ценното от себе си, капка розово масло. Какво повече да науча? Това е най-мъжкият диалог, монолог, който аз като жена можех да напиша. Виждала съм мъже, които хлипат ония ден в Созопол, на съседната тераса се провиква един мъж и каза: ти ли си Мария Лалева? 4 пъти ходих да го гледам. Той е филм, ето тук ме хвана. И вика, излязох, не можех да стана. Как, вика, ти го роди Иван Лечев? Си спомням, те, понеже монтажното им студио беше до нашото в Дама сцена, където правихме, монтирахме филма. И той е много емоционален. И седи и слуша. Ние монтираме финалните тези думи. И той плаче и вика: добре бе, как стана така, че слушам проза, чувам музика, бе, какво сте направили? И викам, направихме емоция. Трябва да има емоция и понякога трябва да излезеш от правилата. Да, някой като тебе няма да го възприеме веднага, може би защото гледаш като критик, но хората го гледат със сърцето. Направихме филм, който се гледа със сърцето. Чека, продължаваме да пътуваме към началото. Да. Тези две топли книжки, които душата ти е повече от гола и се разхожда без да ѝ пука, да, пред кого.
не съм ви ближна и личен архив. Да. Затова и питам, късно ли прописа Маргарита Лалева или на време? Значи, аз прописах още на 13 години. И много дълго не казвах, че пиша. Аз си пишех кратки разкази, аз си пишех стихотворения. Когато отидох при Маргарита Петкова с всичко, което издадох, тя измисли това заглавие и каза, всъщност това е твой архив. Всичко, което си писала 30 години, сега ми дай време аз да избера и да те представя така. И това не е случайно. Ти си просто от нейната кръвна група. Да, сигурно. Джаста праста, без да ви пукат нищо. Точно така са нещата от живота. Красиво поднесени, динамични, ритмични, музикални. А искаш ли да станеш поетеса, след като имаш икономично образование? Ти, родената в Благоевград. Аз никога не съм мислила, че поет се става. А просто ти го чуваш, стихотворението, той като, аз го чувам като музика. Аз 10 години съм свирала на пиано. И при мен е потребността от ритъм и вътре метроном. Тупо-туп, тупо-туп, тупо-туп. А то е абсолютно задължително. Понякога чуваш два реда и една година не чуваш нататък. И в някакъв прекрасен тъмен час рипваш и го написваш на един дъх. Но има неща, които се трудиш, за да излезат красиви. Нали? Не всичко е оп, свише ти се дава и... Не. Но не съм мислил, аз сега, ако ме питаш дали съм поетеса, ще ти кажа, че не се чувствам. Нито писател. Аз правя това, което ми казва сърцето. Може следващото да е... Не мога да си представя какво ще бъде. Има молба. Двойна молба. И отговорът трябва да бъде да. Не може. Разговор не може да продължи до безкрайно. Слагам символично точка, но ми обещава, че този разговор ще продължи през времето. Обещавам ти. Така. И след като аз запомнях със стихотворение от твоя архив, от твоето поетично натрупване, нека да завършим с твое изпълнение. Каквото избереш? Казваш ли да? Казвам и ти чета едно нещо, което чакай сега. Да видиме. Да. Айде да не е много женско, ще е едно мъжко. Голяма ми е масата. Широко да е. На малкото приятели усъмнали до хляба и ракията, до раните ми. Най-черните ми вечери прегърнали. Такива, че умиращи от жажда и капка да не близна тайно с юда, изплакал на голямата ми маса душата си. Преди да ме заплюе. Голяма ми е масата. Та внуците да си подпалват в нощите камината, да топлят и най-верните, и юдите, и после да броят след зимата. Великолепно! Много ти благодаря. Уважаеми телевизионни зрители, усетихте незададените ми въпроси. Очакването ми, то ще бъде и ваше очакване. Но аз ви благодаря за тези минути, в които бяхме заедно с натрупаните откровения на Мария Лалева и нейното представяне във Варна на първият и роман, той е пред нас. Живот в скалите. Благодаря ви, че бяхме заедно.